Хора, втора част. Дано да не ми се скарат на училище, когато си взема макетното нощче. Но аз не съм сигурна дали ще си го взема, така че да. Тук няма нищо. Така, сега мен най-много ми хареса несесера ми, защото аз имам 2 дни на капибара, другия е черен в моя любим цвят. Раницата ми е черна и грамадна. Просто черното ми е любимия цвят. Сега ще се очуете, ще кажете, ти си момиче, такова, ще ме съдите. Обаче, все пак всеки си има вкусове и предпочитания за цвят, за храна и за всичко. Значи хора, сега маркерите, които ще ви ги покажа, просто брутални. Аз ги имам. Това са най-яките маркери. Това са много яки маркери, няма да казвам откъде се вземат, но просто в почти всяка една книжарничка може да си ги намерите. И са много готини. Маркери тест. Да. Тествани са. Много са готини, цветовете са просто уникални хора. Те са ми любими специално на мен, не знам за вас дали ви ги харесвате или не. Следващото нещо е острилка, обаче аз не знам дали ще бъда точно с тази острилка. Не знам дали я виждате, я чакай само да проверя, защото аз му се показвам само на себе си. Чакайте. Добре, вижда се. Ето така една острилчица, която хора просто е много готин цвят има. Обаче не ми харесва толкова много, защото отгоре е само за малки. Пък аз имам толкова много стрелки, така че мога да си взема. Баба се объркала и е взела перманентни маркери. Те няма да ми трябват. Но нищо, мога да ги взема. И сега хора, готови ли сте за несесера ми? Чакай да видя колко време остава. Имам още 1 минутка. Несесера, хора. Чай сега да взема несесера ми за гримове. Така. Това е несесера. Реално тук изглежда и е обляк, той несесер, много е скучен. Аз ще си го налепя стикерчета. Спокойно, не се притеснявайте. Все пак такава съм си. Ще направя втора част, просто го видите отвътре. Така че се абонирайте за трета част.